Аз даже първоначално си помислих, че това е реката. Не, не, не. Защото то наистина прилича на река, е много внушително като обем. Не, не, не. Каква широчина има? А вие не сте ли евакуирана? Няма. От тя други години повече вода е ядвало. И тя ги досръжа язовира, кой тича и още един. Язовир Камчия. Да, да. То мина опасността от Камчия, сега тича следва. Да видим какво ще стане там. Който иска да... Тя реката спада. Ама вие нямате намерение да се напускате повече дома? Няма да ти... Това ще се спа, къща е долу мазата. Така ли, в мазата? Колата вънка на улицата, да. Е, аз долу сега, защото презината по-толу. Аз не искам да излизам, а като краснаха всички, излезе и полицайки. Колкът са полицай, къде откат пен? Не, никой не може да му накърва. Ба не е ли така? Ма не, аз слигна с дрех, така нали. Колата вънка, усе, той не може да дори къс стенат. Е, в мазето не е ли най-опасно, защото там е най-ниско, по принцип, ако зале, ниско, там първо ще удаве. То трябва да зале. Докато доди. Докато аз запаля колата и ще замина. А животните? Животните ги закарахме в Цонио там. А те са евакуирани. Да, само аз остава. Те бяха в кучри, бе. И добре, тая вода откъде идва сега, не мога да се обясня. От дъжда, бе, от дъжда, бе. Е, как от дъжда толкова много вода? Ама той е 24 часа валя дъжда. Виж сега. А, то тук, да, вярно, 70 литра валя. А, така. През това моста, те издълбаха, там се играха дълбаха, но нищо не направиха. И сища вода в нас, и той се пръсна, и той всичко беше пълна с вода. А някой идва ли тук да описва щетите или не? Никой не доди. Обадих се на Цеца, на кметицата ми, да доди, да види какво е. А, то сухо ме, прайте, тя се изтече от... Мазата ми е пълна, да ти проверите, мазата ми е пълна. Не да лъжа. Добре. То си ли че е къде, всичко беше вода? Е, не че ми е братовчет той, всичко беше вода той. И водата в нас, в двора ми. Каква ми е файдата, че имам двор и ето на тук още седи. Не от рекатата суда, не от никъде, само отгоре. И доди едно с кола, аз не ги познавам кои са. Доди, какво гледаш, ма бабо? Вика, мама, усвоихте парите, взимахте, а пък му оставите да се давя. Или за какво са взели пари? За какво са взели? За тосмос. За тосмос. Не, и там, нали, дерето почистваме. То вършени. А, за дерето? Бе, кьорава работа. Да отбият много. Кьорава работа. Е, аз видях, че в дерето има дървета. Не знам как са го чистили, ама... А то нямаше вода. То сега водата. Не може да говорим. Дървета с коренова система, че живи... Може да му намрази и кметицата. Ама той хубаво каза... Е, нали не ти пука? И смел на дама да хубаво и каза. Няма ми каза, тя тъй сиди и тъй. Не знам, ти дали ги гледа. Каза, ами е къде е кметицата, тя да каже, каза. Направиха, каза, моста, идете да видите, каза, давят се, каза хората. Онова желязното мощче. Не, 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 тука, тука, тука. Не, е тука има един мост. Е тука, е мост, е тука, е линията, там има мост. Аз ще ви кажа, ако нещо тук снимате, там ще ви кажа. Дайте мазето да видим. Елате, елате, поне, защото точката ми и тя е плясна за тъпта. Не ми да, отваря ви работа. Какво ти аз се чудя как ще ете сте пак? За вас съм. Мъже ми убиха, вчера ми убиха, аз започвам. Убиха ли ги? Да. Е как? Ими как? Микробуса убиха мъже. А, катастрофа. Катастрофа е неприятно.